Как да обслужим кола втора ръка, след като я купим? Купили сте кола втора ръка току-що? Трябва да я обслужите без отлагане. Обслужването след покупката разкрива онова, което продавача не ви е казал. Преглед под предния капак. Отворете предния капак, за да проверите състоянието на всички жизненоважни течности и гумени компоненти. Проверете нивото на маслото и състоянието на течността. Гледайте за утайки, необичайни цветове или миризма на изгоряло. Ако е нужно да го допълните, уверете се, че използвате правилната спецификация за двигателя. Проверете нивото на антифриза. Уверете се, че нивата на спирачната течност и на течността на сервоуправлението са правилни. Допълнете течността за чистачки. Огледайте маркучите отблизо за пукнатини, чупливост, износване или признаци на течове. Смяна на течности и филтри. Златното правило – сменете всички течности. Често не може да се разчита на предишни обслужвания. Смяната на всичко слага часовника на нула и ви позволява да следите интервалите за смяна с точност в бъдеще. Състоянието на течността е показателно за състоянието на колата. Източването на старите течности предоставя важни улики за вътрешното състояние на двигателя, скоростната кутия и охладителната система. Сменете моторното масло и филтъра незабавно. Абонирай се за канала. Сменете въздушния и салонния филтър, за да възстановите ефикасността на двигателя и да позволите влизането на чист въздух в колата. Сменете течността за спирачки. Тя абсорбира влага с времето. Източете старата охладителна течност, за да предотвратите вътрешна корозия и прегряване. Трансмисионна течност. Не разчитайте на твърденията, че е годна, докато колата е в движение. Смяната на течността на автоматични, безстепенни или ръчни скоростни кутии значително удължава живота им. Проверки на окачването и спирачките. Прегледайте спирачните дискове и накладките за жлебове, ръбове по краищата или ниска дебелина на накладките. Проверете шарнирите, биалетките и гумените втулки за луфт или тракане. Прегледайте втулките на носачите и гумените тампони за пукнатини, цепнатини или разслояване. Гледайте за течове или запотяване по амортисьорите. Ако колата се клати прекомерно, когато я бутнете, амортисьорите трябва да се сменят. Диагностика на електрониката и грешки. Свържете OBD2 скенер към автомобила. Използвайте диагностичен инструмент, за да разкриете скрити неизправности, които се пропускат при визуален преглед. Ще се покажат всякакви съхранени кодове за грешки, адаптации или проблеми с двигателя и сензорите. Докато правите това, проверете напрежението на акумулатора и статуса на зареждане. Слабият акумулатор често причинява случайни електронни грешки. Проверка на гумите и джантите. Първо проверете дълбочината на протекторите на гумите. Уверете се, че тя е над законовия минимум. Плиткият грайфер на гумата значително намалява сцеплението й. Неравномерно износване. Това може да е признак за неправилен реглаж. Проверете налягането на гумите. Сравнете показанията с стойностите на пластината на колата. Уверете се, че гумите са правилно балансирани. Вибрациите могат да означават, че е време за преглед. Огледайте джантите за огъвания или пукнатини.
На повредените джанти трябва да се обърне внимание. Смяна на консумативи. Запалителни свещи при бензиновите двигатели. Износените свещи причиняват пропуски в запалването и повишен разход на гориво. Сменете ги, ако историята на обслужване не е известна. Пистов ремък. Проверете го за пукнатини, гланциране и скърцане. Сменете го, ако е износен. Горивен филтър. Жизнено важен за инжекторите с високо налягане, особено при съвременните дизелови двигатели. Сменете го, за да подсигурите чист поток. Преглед на карусерията и дъното на колата. Прегледайте подкалниците и цялото дъно на колата. Обработете повърхностната ръжда незабавно, преди да се е превърнала в структурно гниене. Прегледайте кората на двигателя за пукнатини или разхлабени елементи, които могат да причинят щети. Проверете гарнитурата на картера, скоростната кутия и уплътненията на коляновия вал за течове. Запотяване е приемливо, но при активно къпене са нужни ремонти. Ето го списъкът с неща за правене при първото обслужване след покупка на кола втора ръка. Правилното обслужване сега спестява главоболия по-късно. Благодарим ви, че гледахте. Оставете коментар, ако имате въпроси или се нуждаете от още съвети. Харесайте, абонирайте се и споделете за още съвети за грижа за автомобили.